Вика, по-бавни от това няма как да сме. Мина го! Извода е хубаво да караш под дрона, защото е вентилатор. Ванкра сега кара под него. Вентилацията. Да, има тика на колелото по. Сега ще започне да ми го дисбалансира. Че си мисли, че има препятствие под него. Ето си мечтаеше за као. След обслужване в Хикито, какво става с байковете? Дойдох да проверя. Какво става след едно обслужване? Къде отива миличкото? Като ново си беше. Уй, блато! Ванка на орбеята е липсвало. Поръчала си е някакво блато. Да, и на мене май не липсва. Бле! Супер! Е това правят с колелата след сервиза. Ма нали са планински? Какво да го носи ли? Давай, Ванка! Ще го обслужим пак. Не ми предупредила да го пренеса. Кау! Чик-так! Yes! Каучица! Ла-ла-ла! Само да не подскокна, защото телефончето пак ми е в любимия джоб. Ей, тук ще ви пусна кадрите. Какво се случи миналия път, като подскокнах с телефона в джоба на раницата страничния. И се чувкира. Дув. Ванката обаче нарочно минава през по-дълбоките места, защото вече има друго мерило за дълбочина на локвите. Ако ми позволи, мога да пусна тук кадри от неговото мерило. Наиграх се яко. И бага го бира. Викаш, по-добре да си ходим на Джиро Италия, да си въртим асфалт с 90 км в час, да си ни продухва мозъците. По-суко. 170 пулс. Ще се мре. 5 км разстояние. Ние сме до колата, бе. Толкова си можем. Колко? 177 съм аз. Супер. Ванката. Абе, що спрях? Ще го оставя да полегне малко тук. Нико лежане.
скока беше по-добре време. Със сигурност. Хо-хо-хо, яко! Тук е яко кеф. Снува спи. Абе, Ванка, и с тия линии, бе, бат. Добре. Ой, какви хубави оли. Еми, сори хора, стабилизация. Сигурно нула, ама какво се прави? Дрънка-рънга, тънга-рънга. Тънга-рънга, тънга-рънга. Уау! Много яка пътека. Тинга-ринга, тинга-ринга. Може би 22-а година я карах за първи път. Пак бях с крос-кънтри гуми. Тънгарънга, тънгарънга. Ще видим какво ще излезе от тези кадри, от тази пътека. Дали хващате морска болест, докато се гледа. Спид 0, камъни бой. Тангаренга, тангаренга, тангаренга. Камъни. Бой на шините. С наванката клипа ще се чуват глупостите ми отзад. Ай, шльоп! Ай! Ой! И аз шльопнах задната гума в тази хубава локвичка. Спид 0. Локва. Задна гума. Ама са го направили готино там да има скокче да прескочиш локвата. Да. Ако и го знаеш, ще засилиш. И всеки път е различно между другото. Един път я го има, я го няма. Ето пада сигурно от това. От потопа. Новия ковчег като мине. Пътък му се настроиш за въртене. И опа, спускане. Тангаренга, тангаренга. И айде, пак въртене. Тангаренга, тангаренга. Тангаранга. Данга. Хора, вижте, това е новото трасе на Подгомер. И дойдохме да го видим, да го покараме. Обаче старта му е готин. Летеш. Уху. И ми ще го опознаваме. Nice. Interesting. Сеч. Само да не ни удари пак ток. Има ли нещо интересно? Ами да, е този тук е дроп. То си е скок, летеш. Пропускам. От тук изглежда много висок, защото надолу е много стръмно. Там има кал. Но има завой. Задължително съм през нея. Аз мисля да взема виража. Спорим тук. Не че спорим, ама размишляваме дали газейки го това ще опре средното. Според мен ще опре. Е да, ама като влезе окачването ще опре. Ще заключиш шока, бе?
Добре. Няма да опре. Ще опре и ще ти изстреля като идиот напред. Дай да видиш, че няма да опре. Не! Мале, каква е тази вилка, мек? Ще опре. От тук няма да опре, но ръба ще опре. Яу! Веселяшка. Фолч. Спич. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пумба-lumба. Малко пречи на пумба, между другото. Някакви елементи. Някакво дере се пресича постоянно. Добре, това не го видях. Неочаквано завойче. Ла-ла-ла. Тук даже не знам дали мога да се запомнят завойчетата. Толкова са много и са еднообразни. Много еднакви. Какво имаме тук? Ай-ай-ай. Чакай да изчакам ванката. Ето го и него. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти гониш. Еми, готина е. Чилч. Оп. Ой, скокче. Скокче. Уау! Пак сори за стабилизацията, която я няма. По принцип се очаква да е по-хубава, когато фотосинтезис ми доставят поставката. За нагредника. Спусканията компенсират. Готина е направена, защото спускането компенсира изкачването по-късно и става като пънтрак. И падаме като скала от 5 метра. Динг-динг-динг-динг. Джинг-джинг-джинг-джинг. Why not? Скок. Why not?
Готино. Ей, че яка. Пу-пу. Много хубава. Уай-яй. Бам-бам-бам-бам. Еми. Аз без очила. Дори очилата не си сложих, значи. Еми, пак сме тук. И все по-малко вода имаме. Аз имам сега, може би, 200 мл. Майме се пуши една цигара. Пуши. Пуши му на този хубав въздух. Един фас. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Този баир за пореден път да го качим. Евентуално. Ева си шита. Еми, жегичка, ама няма да се оплакваме, защото чакахме си я доста време. Жегичката. Тази къща има вода, може и да оцелеем. Дали има и хора изобщо. Не изглежда да има хора, обаче, за съжаление. Ехо! Има ли някой? Ой, ами вода, ама имам китка. Ще ме съживява. Има Иванка тогава, да не се бави много. Дехидратацията да не действа. Тея с резачката, дали нямат вода? Чувам ги близо са. Само кръгли идиоти могат да тръгнат без вода в първия топъл ден. Еми, фотосинтеза малко. 159 пулс. Добре, балансирахме бързо. Всичко е точно. Красотичка. Еми, баирчета тук. Вече, не стига, Ванка, благодаря, че няма стане за теб. Еми е тук вече Survivor mode. На косъм. Сега да го мина. Фак. Мамка. Без скорост, плюк. Ей, тук една вечер паднах. Беше много смешно и такъв улея. На едно нощно каране. Явно си ми е препани камък тук. Но то си е такова. Препани си е леко. Ще се мре. Майко, тея баири. Половината не ги помня. Като съм ги карала на нощно. И сега са нещо ново за мен. What the fuck, баира? Ама
Ще ви водя на гледка. Да се надяваме, че тези облаци са фалшива тревога и ще мога да пусна и дрон кадри да ви покажа от високо крайната дестинация. Аре, че не мога да дишам. После ще разправям още глупости. Айде, не остана. Бедстващ режим. Ей, тук сме. Оп, 2 бръмбърчета. Ги разминах. Ай. Ей, толкова. Ей, фак. Ами тази кола как си качила тук? Вау! И тук е входа. Не си почине малко. приятно. Айде, да заварим. И на теб. Аз тръгвам, а даже не го помня. То на нощно, като съм го карала, какво да помня?
да се... То било готино на светло да се кара това, бе. Ама stabilization йок. Да спра да го зачакам ванката някъде. Че аз мога да си го изхвърча това на... Не си го стигнал, не си го сгазил, пешеходеца, не си го фърлил в реката. Шляпа се тук един пич в реката до нас с едно крошче, ама добре момчето, малко кръв на коляното. Всичко е точно. Още бедстваме за вода, ама с карането ще се заредим. Все повече си мечтаем за магазинчето долу и за водичка. А след това ще запеем "Няма бира". А сърцето ми направо спира. Ай. Ла-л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 а. О-ла-ла. Днес е денят, в който казах: "О, днес не аз снимам". И то дрон, то камера. Ама нямаше да снимам.
много мушички. Сервитьора, защо се бави? Вдигната седалка, супер. Може би сега я прави. Няма бира. Ванка, какво каза? Не ти трябва дропър? Можеш без дропър? Абе, без дропър можем, а без вода. Ей, мамка му. Следващия път 1 литър в раницата. Нека ми тежи. Май трябваше да карам с дистанция. Тон. Малко дистанция. Окей, старт! Тук караш и веднъж умираш. Окей, няма обърках. Това беше днешното каране. Ще приключваме. Надяваме се да успеем да посрещнем Джиро де Италия в София на жълта павета. Така че
Може би оттам ще се включи. Само да викам нещо, малко бързам закъснява. Чакаме палача, искам да се оплача. Правя по 10 хиляди крачки на ден и пак не съм. От лекар ремонтьор на пилър пасажисти. Май съм на грешното гише. То тук ме изпратиха от пише 315. 316 съм подред, ама само да викам нещо. Взема ми става горещо, нали е смешно. Трябва да се върна май напредното гише, но там пише 2 часа обедна почивка, 15 минути. Пауза за цигара. Колато ми бъде! Как ще да го блъсна колегата? Кога друг път ще караме по средата на Цариградско. Какво става? Само един път да затворят пътя. Еми не ми стигна карането днес. И реших да повъртя тук малко. Как едно такова събитие заребява толкова много хората да спортуват, да карат, да ходят пеша, да бягат или да ритат така. Каквото повлече. А като Цариградско е затворено, как да не правиш всичко, което до сега не си могъл, защото си имал хиляди оправдания. Peace. Полицията мина да ме предупреди, че пуска движението. И София се връща към своето старо аз. Tell me what you loving.